технологията за направа на глинените съдове не е изобретено грънчарското колело. Взимат парче глина, усуквате на дълъг фитил, подрежда до определена височина, след това с много гладък камък. Паранде, така ли? Да, заглаждат съчето и изпичат на слънце. Няма пещ. За да се втвърди този съд от слънцето е необходимо около месец до два. Като всички съдове, не знам дали ви направи впечатление, рисунките върху къщите с бял и червен цвят са взаимствани от намерени парчета керамика през неолит и халколит.